Знаеш ли, че Бог може да ти говори чрез ума ти? Спри да го пренебрегваш. Случвало ли ти се някога да имаш мисъл, която усещаше като различна от останалите? Нежен шепот в сърцето ти, лек тласък в духа ти, нещо, което сякаш не идваше от самия теб, но носеше мъдрост или дори предупреждение. Ами ако ти кажа, че това е бил Бог, който ти говори? Да, чуме правилно. Бог и днес говори, и то не само на пастири, пророци или хората от Библията, Той говори и на теб. Но тук се крие проблемът. Много християни не осъзнават, че Бог им говори, защото очакват нещо, зрелищно грамовен глас от небето. Те си представят Моисей и горящия храст или срещата на Павел по пътя към Дамаск и смятат, че това е единствения начин, по който Бог общува. Но какво ще стане, ако ти кажа, че Бог много често говори по далеч по-тихи начини? Толкова тихи, че ако не внимаваш, можеш лесно да ги пропуснеш. Истината е, че Бог говори по различни начини. Чрез Словото си, чрез други хора, чрез обстоятелства и да, дори чрез собствения ти ум. Но в свят, изпълнен с разсейване, съмнения и постоянен шум, не винаги разпознаваме Неговия глас. Затова нека те попитам нещо. Случвало ли ти се да се чудиш дали Бог ти говори, но просто да не знаеш как да го разпознаеш? До края на това послание ще имаш яснота. Ще се задълбочим в това какво казва Библията за начина, по който Бог ни говори, как да различаваме Божия глас от всички останали и как можеш да се поставиш в позиция да го чуваш по-ясно. Готов ли си? Защото вярвам, че след днес никога повече няма да се съмняваш дали Бог ти говори. Ще го знаеш и, още по-важно, ще знаеш как да го слушаш. Нека започнем. А ако още днес решиш да обръщаш внимание на онези мисли, които може да идват от Бог, напиши в коментарите: Господи, отвори духовните ми уши. Това, което следва, може напълно да промени начина, по който възприемаш всяка мисъл. Ако това послание вече докосва нещо в духа ти, абонирай се и бъди с нас всеки ден, докато се учим да разпознаваме гласа на Бог. Първа част. Бог все още говори и днес. Нека бъдем честни. Един от най-големите въпроси, с които много християни се борят, е следният. Бог все още ли говори днес, или това е било само за библейските времена? Може би и ти самият си се питал това. Чуваш хора да казват: Бог ми каза да направя това. Или Бог вложи това в сърцето ми, а ти се чудиш откъде знаят. Може дори да си се съмнявал дали Бог изобщо говори в съвременния свят. Но позволи ми да ти кажа нещо важно. Бог е същият вчера, днес и завинаги. Това е записано в Евреи 13:8. Ако Той е говорил на своя народ в миналото, Той говори и днес. Непроменимата природа на Бог е ключът. Една от най-големите лъжи, които врагът иска да повярваш, е, че Бог е далечен и мълчалив, но нищо не може да бъде по-далеч от истината. Библията ни казва в Малахия 3:6 коме, защото аз, Господ, не се променям. Това означава, че същият Бог, който е говорил на Авраам, Моисей, Илия и Павел, е същият Бог, който говори и днес на своите деца. Замисли се за това. Защо един любящ баща би мълчал пред децата си, ако сме призовани към лична връзка с Него, не е ли общуването съществена част от тази връзка? Самият Исус го каза съвсем ясно в Йоан 10:27. Моите овце слушат гласа ми, аз ги познавам и те ме следват. Ако си последовател на Христос, ти си една от Неговите овце и Той обещава, че можеш да чуеш гласа Му. Проблемът не е в това, че Бог е спрял да говори. Проблемът е, че не винаги разпознаваме гласа Му, когато Той говори. Бог общува по различен начин в Новия Завет. Много хора очакват Бог и днес да говори така, както е говорил в Стария Завет. Чрез горящи храсти, чуваеми гласове или ангелски посещения. И макар Бог все още да може да използва тези начини, трябва да разберем, че в Новия Завет настъпва промяна. Преди идването на Исус, Бог говореше основно чрез пророци. Хората не можеха да се приближат директно до Него, защото грехът ги отделяше от Бога. Но когато Исус умря и възкръсна, се случи нещо изключително. Завесата се разкъса. Това е записано в Матей 27:51. Това означава, че сега имаме пряк достъп до Бога чрез Неговия Свети Дух. Днес Бог вече не говори само чрез пророци, а се обръща към всеки вярващ лично чрез Светия Дух. Исус го обещава в Йоан 16:13. А когато дойде Той, Духът на истината ще ви води във всяката истина. Няма да говори от себе си, а каквото чуе, това ще говори и ще ви извести бъдещите неща. Това означава, че всеки вярващ, включително и ти,
има способността да чува Бог. Въпросът не е дали той говори. Истинският въпрос е: слушаш ли? Ами ако още днес избереш да повярваш, че Бог все още ти говори, напиши в коментарите: Господи, искам да се науча да те слушам. Понякога Божието мълчание не е отсъствие, а покана да станем по-внимателни. Втора част – начините, по които Бог говори чрез ума. След като установихме, че Бог и днес говори, следващият важен въпрос е как го прави. Повечето хора очакват Божият глас да бъде силен и недвусмислен, но истината е, че много често той говори тихо, нежно и деликатно. Един от най-мощните начини, по които той общува, е чрез нашите мисли. Ето няколко начина, по които Бог говори чрез ума ни. Първо, чрез тих и кротък глас. Случвало ли ти се да получиш спокойна мисъл, която ти носи мир, мъдрост или ясно направление? Това може да е Светия Дух, който ти говори. В Първо царе 19, 11 и 12 пророк Илия очакваше Бог да говори чрез силен вятър, земетресение или огън. Но Бог се прояви чрез тих, нежен глас. Това ни показва, че Бог не винаги говори силно. Понякога той шепне и ако сме прекалено заети или разсеяни, може изобщо да не го забележим. Второ, чрез Божието Слово, Библията. Един от най-ясните начини, по които Бог ни говори, е чрез писанията. В 2 Тимотей 3:16 се казва: цялото писание е боговдъхновено и полезно за поука, за изобличение, за поправяне и за наставление в правдата. Понякога, докато четем Библията, определен стих изпъква силно пред нас. Това не е случайност. Това е Бог, който говори директно на сърцето ни. Трето, чрез мир или вътрешно убеждение. В Колосяни 3:15 е написано: нека Христовият мир да управлява в сърцата ви. Бог често потвърждава своето водителство чрез мир. Ако вземаш решение и усещаш дълбок вътрешен покой, това може да е знак, че Бог те насочва. Обратно, ако изпитваш неспокойство или вътрешно напрежение, това може да бъде предупреждение. По подобен начин, когато усещаш изобличение относно дадено поведение или избор, често това е Светия Дух, който те насочва към правилния път. В Йоан 16:8 ни се казва, че Светия Дух изобличава за грях и правда. Четвърто, чрез мисли, вдъхновени от Светия Дух. В Римляни 8:16 е записано: самият Дух свидетелства заедно с нашия дух, че сме Божии деца. Случвало ли ти се изведнъж да получиш мисъл да се помолиш за някого, да насърчиш някого или да предприемеш конкретно действие? Това често не е просто случайна идея, а подтик от Светия Дух. Това може да е Светия Дух, който те подтиква. Бог поставя в ума ни мисли, които са в съгласие с Неговата воля. Колкото повече време прекарваме с Него, толкова по-лесно става да разпознаваме кои мисли идват от Бога. Пето, чрез сънища и видения. Бог е използвал сънища и видения през цялата Библия, за да общува със своя народ. Йосиф получи сънища, които разкриха бъдещето му в Битие 37. Даниил получи видения, които обясняваха бъдещи събития в Даниил 7. Петър имаше видение, което промени хода на християнската история, описано в Деяния 10. Макар че не всеки сън идва от Бога, някои наистина могат да бъдат от Него. Ако си имала сън, който ти се струва значим, помоли се за него и поискай от Бога яснота. Ами ако онзи вътрешен подтик, който усещаш напоследък, наистина е Бог, който ти говори. Напиши в коментарите: Господи, искам да разпознавам гласа ти. Това, което следва, може да ти помогне ясно да различиш кой ти говори, когато си в тишина. Трета част. Как да различаваме гласа на Бога от другите гласове? След като вече знаем, че Бог говори чрез ума ни, трябва да отговорим на един ключов въпрос. Как можем да сме сигурни, че наистина Той говори? Нека бъдем честни. Не всяка мисъл, която влиза в ума ни, идва от Бога. Понякога собствените ни желания оформят мислите ни. Друг път врагът се опитва да ни заблуди, а в други случаи това е просто шумът на света около нас. Как тогава да различим един глас от друг? Библията ни предупреждава в 1 Йоан 4:1: Възлюбени, не вярвайте на всеки дух, а изпитвайте духовете дали са от Бога. Това означава, че се нуждаем от разпознаване за способността да различаваме гласа на Бога от нашите собствени мисли и от лъжите на врага. Нека го разясним. Съществуват три основни източника на мислите ни. Първият е Бог, чийто глас е изпълнен с истина, любов и мъдрост. Вторият е Сатана, врагът, който лъже
осъжда и носи объркване. Третият сме самите ние, човешката природа, чието мисли са оформени от емоции, преживявания и желания. Предизвикателството е да се научим да разпознаваме кое откъде идва. Как да разпознаем гласа на Бога? Божият глас винаги ще бъде в съгласие с Неговия характер и с Неговото Слово. Ако една мисъл противоречи на Библията, тя не идва от Бога. Ето няколко ясни признака, че дадена мисъл е от Него. Гласът на Бога е в съответствие с Писанието. Бог никога няма да ти каже да направиш нещо, което противоречи на Словото Му. Например, ако усещаш подтик да простиш на някого, това е в пълно съгласие с Ефесяни 4:32. Бъдете добри и състрадателни един към друг, като си прощавате, както и Бог в Христос е простил на вас. Гласът на Бога носи мир, а не объркване. В Колосяни 3:15 се казва: нека Христовият мир да владее в сърцата ви. Ако една мисъл идва от Бога, тя ще донесе дълбоко усещане за вътрешен мир, дори когато те предизвиква или изисква промяна. Гласът на Бога изобличава, но не осъжда. Светият Дух ни изобличава за грях, за да ни приближи до Бога, както е записано в Йоан 16:8. Осъждението обаче идва от врага. В Римляни 8:1 четем: и тъй, сега няма никакво осъждане за онези, които са в Христос Исус. Например, Божието изобличение казва: трябва да се извиниш за това. Това не беше правилно и води до покаяние. Осъждението от врага казва: ти си ужасен човек. Бог никога няма да ти прости. И води до срам и безнадежност. Гласът на Бога винаги призовава към любов и справедливост. Мислите, които идват от Бога, ни насърчават да растем духовно, да обичаме другите и да ходим в святост. В Яков 3:17 се казва: а мъдростта, която идва отгоре, е преди всичко чиста, после мирна, кротка, отстъпчива, пълна с милост и добри плодове, без пристрастие и без лицемерие. Как да разпознаем гласа на врага? Сатана е наречен баща на лъжата, както четем в Йоан 8:44. Той ще направи всичко възможно, за да отклони вниманието ти, да те измами и да разруши вярата ти. Има ясни признаци, че една мисъл идва от врага. Първо, тя противоречи на Божието Слово. Например, ако чуеш мисъл като «никога няма да ти бъде простен този грях», знаеш, че това е лъжа. Защото в 1 Йоан 1:9 се казва, че ако изповядаме греховете си, Бог е верен и праведен да ни прости. Второ, тези мисли носят страх, тревожност или объркване. В 2 Тимотей 1:7 ни се напомня: защото Бог не ни е дал дух на страх, а на сила, любов и себевладение. Трето, те осъждат и те карат да се чувстваш недостоен. Врагът иска да се чувстваш далеч от Бога, като ти нашепва неща като «Бог вече не те обича» или «Никога няма да бъдеш достатъчно добър». Но това са лъжи. Божията любов е неизчерпаема. Както е записано в Римляни 8:38-39, как да разпознаеш собствения си глас. Понякога нашите мисли се смесват с гласа на Бога и това може да ни обърка. Нашите мисли често са продиктувани от емоции. Ако усещаш подтик да вземеш важно решение, основано единствено на гняв, силно вълнение или страх, бъди внимателна. Божието водителство е стабилно и мъдро, а не прибързано. Нашите мисли могат да бъдат и егоистични. В Яков 1:14 се казва, че всеки е изкушаван от собствените си желания. Например, ако една мисъл търси само лична изгода и пренебрегва Божиите принципи, тя вероятно не идва от него. Освен това, нашите мисли често се променят. Един ден си уверена, на следващия се съмняваш, Бог обаче е постоянен и неговата истина не се променя, както виждаме в числа 23-19. Как да изпитваме гласа, който чуваме? Всеки път, когато усещаш, че Бог ти говори, задай си 3 въпроса. Съответства ли това на Писанието? Носи ли мир или страх? Прославя ли Бога или служи единствено на моята лична полза? Ако една мисъл отговаря и на трите, най-вероятно идва от Бога. Ако не, може да е от врага или от собствената ти мисъл. Ами ако още днес започнеш да изпитваш всяка мисъл, преди да й повярваш? Напиши в коментарите: Господи, научи ме да разпознавам гласа ти. Това, което следва, може да ти покаже как Бог вече ти е говорил, без дори да си го осъзнавала.
Четвърта част библейски примери за това как Бог говори чрез ума. След като вече знаем как да разпознаваме гласа на Бога, нека разгледаме реални примери от Библията, в които Той е говорил чрез мислите на хората. Първо Самуил 3:1-10. Как се учим да разпознаваме Божия глас? Самуил беше още дете, когато чу Божия глас за първи път. Той мислеше, че го вика свещеникът Илий. Когато Илий разбра какво се случва, каза на Самуил да отговори с думите: „Говори, Господи, защото слугата ти слуша“, както е записано в Първо Самуил 3:9. Тази история ни учи, че понякога в началото не разпознаваме гласа на Бога, но с време, практика и правилно напътствие можем да се научим да го чуваме ясно. Йосиф, Битие 41. Бог говори чрез сънища. Йосиф имаше сънища, които разкриваха бъдещето му, а по-късно Бог му даде способността да тълкува сънищата на фараона. Чрез тях Бог предупреди за предстоящ глад и даде мъдрост на Йосиф как да се подготви. Това показва, че Бог може да поставя видения и идеи в ума ни, за да ни води към своя план. Павел, Деяния 16:6-10. Светия Дух води чрез вътрешни подтици. Павел и спътниците му искаха да проповядват в Азия, но в Деяния 16:6 е записано, че Светия Дух им попречи да говорят Словото там. По-късно Павел получи видение, което го насочи към Македония. Това ни показва как Светия Дух може да пренасочва нашите планове, като поставя конкретни мисли в ума ни. Петър, Деяния 10:9-16. Видение, което преобрази църквата. Петър получи видение, в което Бог му каза да яде нечисти животни, нещо, което противоречеше на юдейския закон. Чрез това видение Бог му разкри, че благовестието е предназначено както за юдеите, така и за езичниците. Това доказва, че Бог може да ни говори по начин, който предизвиква нашето мислене, но винаги е в съгласие с по-големия му план. Тези примери потвърждават, че Бог може да говори по различни начини, чрез сънища, видения, вътрешни подтици или дори мисли, които ни пренасочват. Най-важното е да се научим да разпознаваме кога Той говори и да бъдем готови да се покорим, дори когато в началото не разбираме всичко напълно. И ако Бог вече ти е говорил, а ти не си го осъзнавала, напиши в коментарите: „Господи, отвори очите и ума ми“. Това, което следва, може да те научи как да подготвиш сърцето си, за да слушаш Бога с пълна яснота. Ако това послание отваря очите ти за начина, по който Бог говори, абонирай се и нека вървим заедно в това откровение всеки ден. Как да се позиционираш, за да слушаш Бога ясно. Сега, когато знаем, че Бог все още говори днес, че го прави чрез ума ни и че можем да различаваме Неговия глас от другите гласове, възниква един много важен въпрос. Как можем да се позиционираме така, че да слушаме Бога ясно и постоянно? Слушането на Бога не означава да го принуждаваме да говори, а да подготвим сърцето си да слуша. Точно както радиото трябва да бъде настроено на правилната честота, за да улови сигнала, така и нашите сърца и умове трябва да бъдат в правилната духовна настройка, за да приемат от Бога. Ето 6 ключови начина да се позиционираш, за да го чуваш по-ясно. Първо, прекарвай време в молитва. Колкото повече време прекарваш с някого, толкова по-лесно разпознаваш гласа му. Същото важи и за Бога. В Еремия 30 и 33 се казва: „Извикай към мен, и аз ще ти отговоря и ще ти покажа велики и скрити неща, които не знаеш“. Бог иска да ти говори, но ти трябва да го търсиш в молитва. Не само като говориш, но и като слушаш. Практичен съвет. Отделяй всеки ден време за тишина, в което да се молиш и да слушаш. Не бързай. Спри и попитай: „Господи, какво ми казваш?“ И бъди търпелива. Понякога Бог говори веднага, а друг път разкрива нещата постепенно. Второ, размишлявай върху писанието. Божият глас никога няма да противоречи на Неговото слово. Всъщност, един от най-честите начини, по които Той говори, е чрез Библията. Псалм 119 и 105 казва: „Твоето слово е светилник за нозете ми и светлина за пътеката ми“. Колкото повече четеш и размишляваш върху писанието, толкова по-често Бог ще ти напомня конкретни стихове в ключови моменти. Практичен съвет. Преди да четеш Библията, помоли се с думите: „Господи, говори ми чрез Словото си“. Записвай стиховете, които се открояват, защото те може да са отговор на молитва, която си отправил. Трето, премахни разсейванията. Бог често говори с тих и нежен глас, както виждаме в Първо Царе 19 си.
Но днес живеем заобиколени от шум. Телефони, социални мрежи, телевизия, тревоги и отговорности. Ако искаме да чуем Бога ясно, трябва да създадем пространство за Него. Практичен съвет. Намери тихо място, където можеш да бъдеш насаме с Бога. Изключи телефона и всички други разсейващи фактори, практикувай тишина и остани в Неговото присъствие без бързане. 4. Живей в покорство. Защо Бог би продължил да говори, ако ние пренебрегваме това, което вече ни е казал? В Йоан 14:15 Исус казва: ако ме любите, ще пазите моите заповеди. Ако сме непокорни в малките неща, ще ни бъде по-трудно да го чуваме в големите. Когато отговаряме на гласа му с покорство, способността ни да го чуваме ясно се засилва. Практичен съвет. Задай си въпроса: има ли нещо, което Бог вече ми е казал, а аз все още не съм изпълнила? Ако те е подтиквал да простиш на някого, да оставиш греха или да направиш крачка на вяра, направи го. 5. Търси мъдър съвет. Понякога Бог ни говори чрез други хора, духовни наставници, пастори или зрели вярващи приятели, които могат да потвърдят или изяснят това, което Бог вече поставя в сърцето ни. Притчи 11:14 казва: където няма мъдро ръководство, народът пада, а при много съветници има сигурност. Ако не си сигурна дали нещо идва от Бога, потърси съвет от човек, който е твърдо утвърден в Писанието. Практичен съвет. Обграждай се с благочестиви хора, които могат да ти помогнат да потвърдиш това, което Бог ти говори. 6. Практикувай тишина и слушане. Много пъти очакваме Божият глас да бъде незабавен, но да го слушаме изисква практика и търпение. В Псалм 46:10 се казва: бъдете тихи и знайте, че аз съм Бог. Колкото повече време прекарваш в очакване пред Бога, толкова по-познат ще става Неговият глас. Практичен съвет. Води си дневник. Записвай мисли, вътрешни усещания или стихове, които идват в ума ти по време на молитва. С времето ще започнеш да забелязваш модели в начина, по който Бог ти говори. Да чуваш Бога не е въпрос на специални техники, а на взаимоотношение. Ако наистина желаеш да го чуваш, Той ще те води. Истинският въпрос е: готова ли си да слушаш? Понякога Бог вече говори. Единственото, което липсва, е шумът вътре в нас да утихне. 6 част. Как да преодолеем пречките да чуваме Бога. Понякога искаме да го чуем, но усещаме сякаш има стена между Него и нас. Ако някога си чувствала, че Бог мълчи, възможно е нещо да блокира способността ти да го чуваш. Нека разгледаме 5 често срещани пречки, които затрудняват чуването на Бога и как да ги преодолеем. Първо, грехът и непокорството. Грехът притъпява духовния ни слух. Това не означава, че Бог е спрял да говори, а че сърцето ни е прекалено разсеяно от греха, за да го чува. В Исаия 59:2 се казва: но вашите беззакония направиха раздяла между вас и вашия Бог. Бог не търси съвършенство, но желае да ходим в покаяние. Как да го преодолеем? Изповядай и се покай за всеки грях. 1 Йоан 1:9. Помоли Бога да очисти сърцето ти и да обнови духа ти, както е описано в Псалм 51. Второ, съмнението и неверието. Ако не вярваш, че Бог говори, ще бъде трудно да го чуеш. В Яков 1:6-7 се казва: но да иска с вяра, без да се съмнява. Вярата е ключът към чуването на Божия глас. Ако се съмняваме, няма да разпознаем гласа му, когато Той говори. Как да го преодолееш? Моли се с думите: Господи, помогни на неверието ми. Размишлявай върху стихове, които потвърждават, че Бог говори, като Йоан 10:27. Трето, страхът и тревожността. Притеснението и страхът могат да заглушат Божия глас. Вместо да се фокусираме върху него, умът ни се изпълва с ами ако и най-лоши сценарии. В Филипяни 4:6-7 се казва: не се безпокойте за нищо, но във всичко представяйте нуждите си пред Бога. Как да го преодолееш? Замени тревогата с поклонение. Предай страховете си на Бога и се довери на Неговото водителство. Четвърто, заетостта и шумът. Ако графикът ти е препълнен и умът ти постоянно е разсеян, ще бъде трудно да чуваш Бога. В Лука 10:38-42 се разказва историята за Мария и Марта. Докато Марта беше заета с много неща, Мария седна в нозете на Исус и Той каза, че тя е избрала по-добрата част. Как да го преодолееш? Забави темпото. Отделяй време да бъдеш тиха пред Бога. Пето, липсата на прошка и огорчението.
Задържаната непростителност създава духовни блокажи. В Матей 6, 14, 15 се казва, че ако прощаваме на другите, и Небесният Отец ще прости на нас. Ако сърцето ни е втвърдено от горчивина, ще ни бъде трудно да чуем Бога. Как да го преодолееш? Помоли Бога да ти помогне да простиш. Освободи се от всяка горчивина, която пречи да преживееш Неговото присъствие. Ако усещаш, че Бог мълчи, не губи надежда. Запитай се, какво може да блокира способността ми да го чувам? Бог винаги говори. Ключът е да се уверим, че нищо не застава на пътя. И ако днес решиш да предадеш на Бога това, което пречи да го чуваш, напиши в коментарите. Господи, премахни всичко, което ми пречи да те чуя. Това, което следва, може да ти покаже какво да правиш, когато най-накрая разпознаеш, че именно Бог ти говори. 7 част. Какво да правиш, когато чуеш гласа на Бога? Сега нека поговорим за това какво се случва, когато наистина чуеш Божия глас, защото истината е следната. Чуването на Бога е само първата стъпка. Това, което правиш след това, е също толкова важно. Помисли си, ако Бог говори, а ти не реагираш, каква е ползата? Ако Той те води, а ти го пренебрегваш, пропускаш благословенията, мъдростта и посоката, които Той иска да ти даде. Затова, когато чуеш гласа на Бога, било чрез мисъл, вътрешно убеждение, подтик или потвърждение чрез писанието, ето какво трябва да направиш. Първо, покорявай се бързо. Не го премисляй прекалено. Нека бъдем честни. Имаме навика да анализираме всичко. Бог ни подтиква да направим нещо, а вместо да се покорим, започваме да го поставяме под въпрос, да се съмняваме и да отлагаме, докато моментът отмине. Но Библията казва в Яков 1:22. Не бъдете само слушатели на Словото, като се самозалъгвате, но бъдете изпълнители на Словото. Ако Бог ти казва да се свържеш с някого, да се помолиш за някого, да направиш крачка на вяра или да промениш нещо в живота си, направи го. Закъснялото послушание пак е непослушание. Ако Бог те води, не се колебай. Довери се, че Той знае какво прави. Второ, записвай го, не го забравяй. Случвало ли ти се да почувстваш, че Бог ти е говорил, но след няколко дни да не помниш ясно какво точно е казал? Затова е важно да записваш. В Авакум 2:2 Бог казва: запиши видението и го направи ясно, за да може който го чете да тича с него. Има нещо силно в това да водиш записки за това, което Бог ти говори. Това ти помага да виждаш Неговата вярност, да разпознаваш моделите в начина, по който Той общува с теб и да се връщаш към тези думи, когато имаш нужда от насърчение. Започни дневник. Записвай молитвите си, сънищата си, вътрешните впечатления и стиховете, които се открояват. Ще се изненадаш колко по-ясен става Божият глас, когато започнеш да му обръщаш внимание. Трето, потвърждавай го чрез писанието и мъдър съвет. Не всяка мисъл, която се появява в ума ти, идва от Бога. Затова трябва да я изпитваш преди да действаш. В 1 Солунци 5:21 се казва: изпитвайте всичко, дръжте доброто. Как го правиш? Съответства ли на писанието, Бог никога няма да противоречи на Словото си. Носи ли мир или объркване, Божият глас носи яснота, не хаос. Приближава ли те до Бога или служи само на личната ти изгода, ако една мисъл води към егоизъм, гордост или грях, тя не е от Него. И потвърждение чрез мъдър съвет, ако не си сигурна, говори с пастор, духовен наставник или зрял вярващ. Бог не очаква да вървиш сама. Той поставя мъдри хора в живота ти, за да ти помагат да разпознаваш Неговото водителство. Четвърто, довери се на Божието време. Някои думи се изпълняват с време. Не всичко, което Бог ти казва, се случва веднага. Понякога Той говори за бъдещето и е нужно да чакаш, докато то се разгърне. Помисли за Йосиф в Библията. Бог му даде сънища за съдбата му, когато беше млад, но минаха години преди те да се изпълнят. В Еклесиаст 3:1 се казва: за всичко има време и срок за всяка работа под небето. Ако Бог ти е говорил за призванието ти, за бъдещето ти или за обещание, което очакваш, дръж се за него. Това, че още не се е случило, не означава, че няма да се случи. Бог никога не закъснява. Довери се на Неговото време. Понякога истинската промяна не се случва, когато чуем гласа на Бога, а когато решим да действаме с вяра върху това, което вече сме чули. В заключение, Бог говори. Ти слушаш ли? Точно в този момент, докато четеш това, тук Бог ти говори.
Може би не с чуваем глас, но чрез това послание, чрез словото си, чрез мислите, които се движат в сърцето ти. Въпросът не е дали Бог говори. Въпросът е, слушаш ли? Може би Той те подтиква да прекарваш повече време с Него. Може би те призовава да пуснеш страха и да направиш крачка към нещо ново. Може би ти казва да простиш, да се довериш, да продължиш напред. Каквото и да е, не пренебрегвай гласа Му. Бог не говори за да те обърка. Той говори, защото те обича. Иска да те води, да те пази и да те приближи още повече до себе си. Затова днес вземи решение. Не само слушай, отговори Му. Отдели време да бъдеш тиха пред Него. Довери се на това, което Той ти казва, и когато Той говори, покори се, защото колкото повече слушаш, толкова повече ще го чуваш, а колкото повече го чуваш, толкова по-променен ще бъде животът ти. Финална молитва. Отче, благодарим Ти, че си Бог, който говори. Благодарим Ти, че ни обичаш толкова много, че ни водиш с гласа си. Помогни ни да разпознаваме кога Ти говориш. Дай ни уши, за да Те чуваме, сърца, за да Те разбираме, и вяра, за да Ти се покоряваме. Премахни всичко, което пречи да Те чуваме ясно. Днес избираме да Те слушаме. Днес избираме да се доверим. В името на Исус. Амин. Понякога отговорът, който толкова дълго търсиш, започва именно в тишината, която избираш да създадеш, за да чуеш Бога. Ако това послание докосна сърцето ти и искаш всеки ден да се учиш как да вървиш по-близо до Бога, абонирай се и върви с нас по този духовен път.